Хей, как сте? Искам да ви покажа едно бързо съветче. Ако имате последната версия на Photoshop, това е лесен начин за изчистване на кожата на човек. Като кожата в тази снимка, която съм отворил, ако увелича, ще видите, особено ако е с по-висока резолюция, че има някои проблемни области, така че първото и най-важно нещо е да премахнете видимо проблемните области с Spot Healing Brush, който е точно тук. Искам да работя без да разрушавам слоя, затова ще направя негово копие. Command-J или Ctrl-J, след това просто кликваме върху областите, които могат лесно да бъдат премахнати с този инструмент. Като внимавате да не изтриете важни белези, като бенки и мимически бръчки. Може би това ще е достатъчно, така че след като приключим, ще го превърна в Smart Object, десен бутон и избираме Convert to Smart Object. Следващата стъпка работи само ако имате последната версия или една от последните лицензирани версии на Photoshop. Ако е така, отидете на филтър и изберете Camera Raw Filter и от тук изберете Basic Texture и тук преместваме наляво плъзгача Texture. Това се справя доста добре с пори на кожата и други проблемни области. Ето преди и ето след. Ако искате да задълбаете, нека да отидем в менюто маски. Изчакайте няколко секунди. Photoshop автоматично ще открие лице в тази снимка и когато натиснете този бутон, можете да изберете коя част от лицето искате да обработите. Например, маска само на кожа на лицето, кожа на тялото, вежди, ирис и зеница, устни, коса. След като сме избрали всички отделни елементи и натиснем създаване, ако избера, например, кожа на лицето, мога да направя същото. От тук просто трябва да намеря плъзгача за текстура, който е тук. Ако не искате да виждате червения слой, щракнете тук и нека го преместим наляво, нека увелича. Това е много добър резултат. Не прави кожата да изглежда порцеланова или неестествена, просто ви дава възможност да работите с детайли. Както знаете, Camera Raw е нещо като отделно приложение вътре в Photoshop, да кажем, че това е добре. От тук може да видите преди и след. Това е недеструктивен начин за манипулация, тъй като в началото конвертирахме нашето копие на леер в Smart Object. Така всичко, което прилагаме сега като филтър, ще бъде Smart Filter. Можете да го включвате и изключвате на всеки етап от процеса на работа. Надявам се, че това видео ви беше полезно като информация. Ако искате да видите Old School метода за чистене на кожа с Inverted High Pass Filter, не пропускайте да го гледате в канала.